предлагам да пристъпим към вашите въпроси. Господин Томер, защо се получи тази тежка загуба с оглед на това, че отбора поведе в резултата и всичко ли се обърка с вчера? Емоции. Казах го и пред вашите колеги. Подаваме се на емоциите. Мисля, че влезнахме добре в мача. Бяхме... Очакахме агресията на Локомотив Пловдив. Първите 4-5 минути бяхме изненадани, защото за първ път излязоха с различна формация. Но мисля, че по най-бързи начин бързо се ориентирахме, пренаредихме ние как трябва да изглеждаме и се умяхме да отбележим гол. След червения картон изцяло се подавахме на емоциите. Всеки един започна да... В крайна сметка, аз го казах, не искам да се оправдавам с нищо, но не успяхме да контролираме емоциите си и да започнем да правим това, което искахме на полувремето. Но дали повлия или не повлия, ще излезе като оправдание, го кажа, че е повлияло, но е трудно. Събраха се 4 мача да играеш 60 минути с човек по-малко. Лисов, но хей, не за първи път се случва да получите червен картон, мешка също, Ботев също. Как можем да се справим с това? Ми, трябва да почнем да ги глобяваме, яво. Доста се уволен. Защото три пъти и вчера, защото знаехме, че ще бъдат, бяха предупреждавани в футболистите. Това е нещо, което най-много в момента се опитвам да се сдържа. Защото безспорно знаем качеството на Охене, но когато бъде изваден от равновесие, се случи това, което не трябва да се случва. Така че това е начинът явно да се справим. С оглед на червения картон, на многото жълти картони, справили се съдията днес, тъй като се получи много нервен мач. Карват има в коловоз, в което не искам да влизам. Има хора, които да оценят, да коментират. Аз мога коментирам футболните неща, които днеска от двата отбора бяха много, много малко. Далеко от футбола. Като почнем от подготовка на терена, топки, абсолютно всичко. Но ще дадете като оправдаваме. Обратимостта в състава на броя е крайно ограничена. Сега и Кени излиза в Бомбовски, за как ще се справим, как ще се справим? Трябва да се справим. Трябва. В крайна сметка, ние сме взели тези решения, които са нам довели до тук и ще търсим начин и варианти. Сега съжалявате ли, че взехте тези решения да се разпределите и с смъртния Ренов, и с работа? Тези решения са от двете страни. Когато всичко е, знаете, какво сега живеем, е документирано в договори, и когато дойде самия футболист и казва, аз искам, какво мога да направим? А може ли да бъде привлечен друг футболист? Имаше футболисти, които можеха да бъдат привлечени, но ли поради една или друга причина не сме успели да ги вземем. Но пак казвам, това е, звучи като оправдание. Трябва да гледаме напред и да се справим в тази ситуация, в която сме в момента. Окончателно ли приключиха нещата около Дмитро Барбатов? Въобще, стоял ли е наистина да дадем, колкото и вече да е досадата? Аз предлагам да преминем към следващия въпрос. Други въпроси, колеги, ако имате. Що, няма да благодарим ви. Всичко.